Аз съм пленен от музиката. А в много хубавия смисъл на думата пленен от музиката. Просто истинска музика, която излиза от дъното на душата, от сърцето и те грабва веднага. Когато нашите деца се качиха на сцената с Софийска филхармония съвместен концерт, аз бях повече щастлив, че нашите деца успяха да изминат този дълъг път от махалата до зала България. И веднъж жена казва: Боже, какви красиви деца! Откъде са тези деца? Аз се обърна към нея и казвам: циганската махала, Сливен. Зависи каква ръка ще им дадеш на тези деца. Зависи какъв път ще поемат тези деца. Те са като всички останали. И разбира се, тези деца чрез музиката си намериха вече абсолютно верния път в живота. Аз вярвам много, че музиката изтрива границите. Музиката е един универсален език, който докосва всички националности, малцинства и какво ли не. Просто се разбират всички. Музиката няма граница за мен. С софийски солисти ние сме имали контакт с невероятни култури. Тези култури, това обогатяват човек и заради това искам това богатство, вътрешно богатство, да го дам на моите деца, на нашите ученици в музиката на столицата. Когато бяхме в Париж, нашите деца казаха, че ние представяме България в момента и трябва да се държим така, че да сме достойни българи в момента. Това, разбира се, съвсем положително. Това ме радваше страшно много. А сега на къде? Това е хубав въпрос.